Вие какво става? Вие за какво става просто? Той е изцяло българът. Аз никога не съм видял такива кадри, къде... И аз? Какво е било? И аз? Битките бяха жестоки. Битките бяха жестоки, особено с... На маса бяха На уникални маса. битки. Ти поръчваше менюто на бата Нейчо. Няма такова. Шкембе чорба, нервозни кюфтета. Няма такова нещо в историята на футбола. Преди матч. Да, кебабченца едри. 400 грама кебабчето. Данчо се е наказан да танцува хора. Някой танцува, той се опитва. Гонете ли? След победата на Мексико дойде матчът с Германия. Така играехме карти по басейна, хапвахме, пивахме и започна нашия учител от немското потико. Той е роден в Сливен, ама с акцента му е немски вече. Доктор на науките Йордан Лечков. Казва, момчета, ние ще победим Германия. Аз му викам, тия германци са много тежки. Утре ще трябва да събираме багажа, вече да се поприготвяме. Той ми вика, братле, ние тия ще ги биеме, те са пълни некадърници. Те са пълни дърводелци, вика, ще видиш, утре ще ги биеме. Ти беше най-големия нахалник от всички. За мача с Германия ти беше най-големия нахалник. Това се съждава малко по-семпичко и го знам. Би големите, за да станеш голям. Also 2-1 gegen Deutschland. Ja, 1:2. Ich mich nicht. In Deutschland, in Schwerin. Am 10. Кажи бе, 1:2 train, drön. 1:2 drön. Ще брин до 3, айде. Натюрли, бе. Господ да помага на България. Срещата започна. Първия сигнал на Жозе Торес прозвуча. Е, тук виж как гол страна. Е, тук може би, ако бяхме повели тук 1-0, виж го защитим. Гледай го, бре. Къде е, бре? Бълък, вкарай, бе, мама. Тук, ако ги... Това е рано на гол. Тек да ги ядосате това. Бе, ние ще ми ги досаме, ама... Най-много да ги опънеме 4-0 като гърците. На половинето с Германия, тия с двамата с Бълъка и Ицо, едва ги удържахме голи до кръста, като петли скачаха с облекалната един срещу друг. Краси Бълъков с Христо Стоичков реплики. Аз отивам покрай тех вече и викам, добре, момчета, викам, ние играем с Германия, световен шампион. Вие сега искате 1-0, сега искаме ние да ги биеме с 2 или с 3. Нормални са. Не е нужно сега, когато трябва да почиваме, вие да водите някакъв диалог. Влизането в коридора, аз ги отделих в една съблекална, къде не ги пускнах при останалите. Когато излизаме за втората част, всички останали ми викат, старши вика, къде са другите двамата? Викам, те си правят сами разбора оттатък. Отворих им вратата и викам, заповядайте за второто полувреме. В момента, когато взех топката, вътре в мен минава мисълта, че Щерка ми има рожден ден. Голямата Щерка. И казвам, ще вкарам гол. Залагам топката, обърнах се, погледнах само стената и викам, ако мине на стената, гол. 2 метра назад, гол. И като вкарах гол, още като бих топката, и аз вече бях тръгнал на другата страна, аз усещах вътре, миризмата усещах. Усещах, че ще стане.
Брутален удар! И ето това беше всичко! Германия, световният шампион, е на колене! Поставен на колене там от състава на България! От тези великолепни, от тези невероятни български момчета! Може да си представиш какво чудо било. Да видиш тези големи шампиони с наведени глави, как напускат стадиона. 50-60 хиляди германци на стадиона. Гледате, не знаят какво става. И как да знаете, ние сме българи. По-щастлив ден от това нямам аз.